Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Нова формула за редовно правителство и дълга лидерска среща между първите две коалиции. Възможен ли е кабинет на конституционната реформа? Започваме. ...191 депутати подкрепиха механизма за разследване на главния прокурор. Твърде дълго време системата се управляваше на принципа мъка без край. И това води до нейния мъчителен край. Бум на смяна на адресни регистрации преди местните избори. Без мое знание, без такова, 7-8 човека регистрирани на моя адрес. Президентът връчи документите за българско гражданство на председателя и секретаря на закрития български клуб в Битоля. Вънка бяхме. Тук е пошега има, да не се виждаш нищо. Вагон на пътнически влак се запали на гарата във Варна. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. Аз съм Даниел Чипев. Здравейте. Един месец и 7 дни след първото заседание на 49-то Народно събрание, депутатите гласуваха първия си законопроект в пленарната зала. И той е за механизма за разследване на главния прокурор, внесен от Министерския съвет. Впечатляващо е мнозинството, с което беше приет той от депутатите на първо четене, с 191 гласа за, нито един против, като 33 депутати от Възраждане гласуваха въздържал се. Означава ли този консенсус, че се отваря път за кабинет с първия мандат? Още повече, че Христо Иванов първи заговори за така нареченото конституционно правителство. Т.е. сформиране на правителство на конституционната реформа. И тази идея беше подета след това от Бойко Борисов. Последва лидерска среща между ГЕРБ-СДС и ППДБ, след която обаче нямаше изявления. Ето обаче каква е ситуацията според заявленията с днешна дата. След Има такъв народ, днес и ДПС заявиха подкрепа за кабинет Габриел. Това заедно с депутатите от ГЕРБ-СДС, както виждате, прави общо 116 гласа. А знаете, трябват 121 поне. Откъде могат да дойдат? Конституционен кабинет ли е новата ключова дума, която може да отвори пътя към сформиране на правителство и с кой мандат? Това ще научим сега от политическите ни репортери. Деси Маркова и Милена Кирова бяха днес в парламента. Първо към Деси. Може ли да се събере мнозинство около правителство за конституционни реформи, свързани с съдебната реформа? И дали с първия или с втория мандат? Това беше колизията днес в парламента. Ден след като получи подкрепата от Има такъв народ, номинираната за премиер Мария Габриел получи подкрепа и от ДПС, които застанаха зад експертно правителство. В този ден тя благодари на партиите, които я подкрепят и каза, че те са готови за конституционни промени и призова онези, които искат да ги подкрепят, да се присъединят към тях. На същия фон лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов също припозна идеята за конституционно мнозинство, нарече го конституционно правителство. Подробностите за това какво се случи днес в кулоарите вижте в репортажа. Още сутринта ГЕРБ-СДС се срещнаха с ДПС и ИТН, от които получиха подкрепа. След нея ясни са приоритетите и профила на експерти, но все още без имена и министри. Искам да благодаря за подкрепата, която получавам от парламентарната група на ДПС и парламентарната група на Има такъв народ за ясна визия за експертно правителство с мандат обединен около приоритети. Приоритетите, около които се обединяваме. Най-напред за нас приоритет са хората. И резултатите, които те искат да видят с едно редовно правителство. То е свързано с социално отговорен, разумен бюджет, с това те да нямат нестабилност и несигурност по отношение на заплати и плащания. Върховенство на закона, съдебна реформа, конституционно мнозинство, това в рамките на първия мандат за нас остава водещо.
партиите, които ме подкрепят, имат готовност за конституционна реформа. Сега е момента тези, които я искат, да се присъединят. Още преди срещата Бойко Борисов припозна идеята, лансирана от Христо Иванов за правителство, което да се формира около подкрепата за конституционни промени. Конституционно правителство също е вариант. От промяната на конституцията също изисква поне 160 гласа. Така че в следващите няколко дена може да се направят още совалки по тази тема. Следващата седмица, ако няма правителство, няма да има бюджет. Приходите в хазната са за първото 3 месеца до сега, с това темпо, което върват, ще са по-малко, поне 1,5 милиарда. Юни месец, между 10 и 14, ние ще спреме да плащаме. Държавата няма да може да си плаща дори и заплатите и пенсиите. Според Христо Иванов обаче, конституционно правителство е възможно само с втория мандат. Фундаментална цел на нашата коалиция Продължаваме промяната Демократична България е да решим проблема не чрез махане на един, някакви войни между бивши приятели, а през системна промяна в правосъдието в България. Това нещо е логично в тази ситуация да стане основата за реализиране на втория мандат, защото ние сме носител на тази идея от много години и можем не просто, когато вече всички разбират, че тя е необходима да участваме, а наистина да бъдем гаранти за това, че тя ще бъде доведена до един истински съдържателен резултат. След тези изявления, лидерите на ГЕРБ и ППДБ и кандидат-премиерът Мария Габриел се събраха на среща, която продължи повече от 2 часа. Всички запазиха мълчание и не стана ясно какво са договаряли. За сега обаче първата политическа сила не може да разчита на подкрепата на втората. Със сигурност обаче може да разчита на ДПС и ИТН. Вие ще подкрепите ли първия мандат за ставане? Да. Мисля, че вчера ви отговорих на въпроса. Ние се отнасяме много сериозно към тази тема. Дори вчера ви казах и за експертите. Разговорите продължават, срещите продължават. Вие виждате, тук в Народното събрание вървят срещите. Слави, това, което заяви, че ние ще подкрепим експертен кабинет, така че той няма да е на ГЕРБ. Второ, не сме водили разговор още с това, което ме питате. Не мога да ви отговоря на това, просто нямаме такива разговори. 3 дни преди да бъде върнат мандата, подкрепата му все още остава неясна. Но стои въпросът, има ли връзка ходът на преговорите за кабинет с внушителното мнозинство при гласуването на проекто Закона за механизма за разследване на главния прокурор в парламента днес? И какво всъщност включва този механизъм? Това ще разберем сега от Милена Кирова, която проследи дебатите в Народното събрание. Според приетите промени в наказателно-процесуалния кодекс, разследващия прокурор, който ще разследва главния прокурор, може да бъде наказателен съдия, като за целта ще бъде изготвен списък от съдии. Те трябва да отговарят на основното изискване да имат поне 7 години опит с наказателни дела. И още от промените, главният прокурор вече ще може да бъде освобождаван с 13, а не както беше досега с 17 гласа. В пленарната зала се стигна и до спор дали този законопроект е противоконституционен. Като от ГЕРБ СДС заявиха, че най-вероятно той ще стигне до Конституционния съд. От БСП за България реагираха от своя страна, като заявиха, че на страната ни и е необходима истинска професионална съдебна реформа, а не политическа. Вижте още в репортажа. Законопроектът за разследване на главния прокурор е актуален от 2009, а в последните дни болезнено актуален, каза в началото на деня правосъдният министър Крум Зарков. Твърде дълго време системата се управляваше на принципа мъка без край. И това води до нейния мъчителен край. Чувам, че продължават да хвърчат заплахи и недомлъвки, но съм абсолютно убеден, че това е началото на една качествено нова система, в която прокуратурата ще има достатъчен авторитет да внася обвинения. Защото ако има дори един човек, за който не важи върховенство на закона, то не важи за никого. Наличието на ефективен механизъм за търсене на наказателна отговорност и на главния прокурор и на неговите заместници ще бъде глътка свеж въздух в съдебната система и отново и ще може да върне в България усещането за справедливост. От ГЕРБ СДС казаха, че с приемането на промените всички ще видят как политическата целесъобразност побеждава над законосъобразността. БСП реагираха на твърденията, че законът може да стигне до Конституционния съд. В последните дни виждаме
че един главен прокурор е в състояние да започне да разпада политическата система. Около 50 висши магистрата, казват, този закон не става. Ще го подкрепим. Надявам се, че наказателната колегия и Върховния касационен съд имат професионално достойнство и след като са дали такова становище, те ще намерят за нужно, след като законът бъде приет, да бъде изпратено искане до Конституционния съд за проверка. Министерство на правосъдието е срещу цялата съдебна система. Българското народно събрание току-що призна от първата политическа сила, че ще приеме противоконституционен закон, че един служебен министър е подчинил Народното събрание и съдебната система. За пореден път унищожавате българските институции. Съдебна реформа трябва, но съдебна реформа професионална, а не политическа. Не политическо овладяване на прокуратурата. Механизмът е залегнал в плана за възстановяване и устойчивост и това предизвика напрежение в зала. Защото аз го гледах господин Борисов, когато заяви къде е ходил, колко пъти, в кои посолства и какво са казали, че трябва да бъдат приети законите на Крум Зарков. Господин Борисов през цялото време мисли за това, което е полезно за държавата. Това не го ли разбирате? Трябва да мине този закон, защото иначе няма ПВУ. Какво ще правим, ако Конституционният съд върне този законопроект, а ние сме усвоили вече пари по плана за възстановяване и устойчивост? Ще връщаме пари ли? Ще спреме плана ли? Това е мярка, която последната седмица, за съжаление, ясно показва, че е ужасно закъсняла. Че ние имаме една прокуратура, която е раково образование в българската държава. Истинската стъпка минава през конституционна реформа. Конституционна реформа не е заложена в плана за възстановяване, защото беше много ясно осъзнато, че възможността за подкрепа на такава конституционна реформа не е достатъчно сигурна и точно за да не се подложи на риск финансирането по плана за възстановяване. Депутатите приеха и промени в закона за съдебната власт като част от механизма за контрол на главния прокурор. Промените в законите за съдебната власт и тези свързани с контрола върху работата на главния прокурор доскоро бяха една от големите разделителни линии между партиите. Сега остава въпросът за приемането на бюджета или най-общо казано, кой ще решава как ще бъдат харчени парите на държавата. Още повече, че икономисти, синдикалисти и работодатели предупреждават, че ако парламентът не приеме нов бюджет или поне не удължи за втори път действието на този от миналата година, държавните плащания ще спрат след 12 юни. Въпросът сега е какво може да се направи в оставащия кратък срок. По-малко от месец в позиция до БНТ от Министерството на финансите разглеждат две възможности за решаване на проблема. Или да бъде продължен сега действащият удължителен закон за бюджета, или по предложение на Министерския съвет да се определи нов срок за събиране на приходите. По темата работи Николай Минков. Има два варианта за план сметката на държавата се посочва в позиция на Министерството на финансите. При първия парламентът удължава действието на бюджета от миналата година, при условие, че не бъде приет нов. Тогава разплащанията остават същите, но има опасност дефицитът в края на годината да нарасне. При втората хипотеза държавата попада в ситуация на нулево салдо, разходите се свиват, правителството разплаща само толкова, колкото са приходите в хазната. Това обаче води след себе си рискове, предупреждават икономисти. Ако стигнем в сценария, в който преминем тази дата 10 юни и няма удължителен закон, тогава няма да има основание на което да се плаща, т.е. държавата временно ще спре да прави плащане. Това означава, че всеки, който чака плащане от бюджета, да кажем работещи в администрацията, няма да могат да получат своите заплати. Освен чиновниците, без заплати ще останат и други ключови сектори на държавата. Това са полицаи, това са пожарникари. В отбраната също идва на практика от държавата плащането директно. Тези, които са в делегираните дейности, учители да кажем, те потенциално зависят от общините, но общините зависят от трансфера, който идва всеки месец от държавата. Едва ли общината ще има ресурс да плати на всички учители. И докато плащанията в здравния сектор ще бъдат гарантирани, то при пенсиите ще има проблем. Пенсии и здравеопазване са различни фондове. Те ще могат да плащат, доколкото имат пари за това. Здравната каса знаем, че има пари. Те могат да покрият плащането. Фонд пенсии дори НОИ може да вдигне пенсиите по швейцарското правило, но няма да има пари да направи това плащане, тъй като знаем, че половината от пенсиите идват от бюджета. А синдикатите предупредиха политиците да не си играят с търпението на хората.
Не сме си представили подобна безотговорност на политическите партии в Народното събрание. Очакваше се, че до края на май законопроектите по трите бюджета ще преминат през комисии и ще имаме някакъв бюджет. В момента те поставят под заплаха плащанията на всички публични системи, а това не са бездушни същества. Вътре има хора, които зависят от тези плащания. Разбира се, пенсионери, безработни, лекари, учители, пожарникари, да не изброявам всички позиции, които, на които всъщност се крепи държавността. Бизнесът също ще пострада, ако държавата премине към нулево салдо, тъй като ще спрат капиталовите програми на държавата и общините като ново строителство и ремонти. Основният изпълнител на капиталовата програма е бизнеса и най-вероятно инвестиционните програми на общините и на Министерството на ведомствата няма да бъдат изпълнени през втората половина на 2023 година и част от разплащанията, на които бизнес разчита, също няма да бъдат получени от него. Това е съществения риск за бизнеса. В условията на нулево салдо плащанията по външния дълг не са застрашени. Държавата може да продължи да погасява заемите към кредиторите. И в тази седмица наситена с политически събития още реакции очакваме тази вечер в Панорама, където ще бъдат Христо Иванов от Демократична България и Даниел Митов от ГЕРБ. А по-рано тази вечер вице-президентът Илияна Йотова коментира в предаването още от деня, че 6 избора за 2 години са твърде много за страна като България. Според нея обаче е по-добре да има избори, отколкото задкулисни договорки. Според Йотова, от имената на министрите зависи дали ще има редовно правителство след връчването на първия мандат. Обикновено казваме, дявола е в детайлите, а пък аз казвам, че българският дявол е в имената на министрите, които тя ще предложи. Смятам, че това много политици не искат да го признаят на глас, но според мен имената ще означават много за подкрепата, която тя евентуално ще получи в Народното събрание. За мен, ако решението за надзора на главния прокурор е определящо за съставянето на правителство, това е катастрофално. Това е катастрофално за държава, в която ние се кълнем, че сме изпълнили всички критерии, за да бъдем член на Европейския съюз, където ясно е казано, първо и най-важно за функционирането, демократичното функциониране на страната, това е разделението на властите. Още един силен знак на държавната подкрепа за българите в Северна Македония. Лично президентът Румен Радев връчи документите за българско гражданство на председателя и секретаря на Българския културен клуб Иван Михайлов в Битоля. Знаете, клубът беше закрит от властите в Скопие заради отказ да смени името си. Радев заяви, че не само България, но целият регион ще спечели, ако в Северна Македония никой не преследва, малтретира или стреля по някого, само защото е българин. Посланията от тази церемония ще научим сега от Александър Марков, който присъстваше на нея. На специалната церемония в гербовата зала на Дондуков 2, председатели и секретари на закрития български културен клуб Иван Михайлов в Битоля, Любчо Георгиевски и Благое Шаторов получиха своето българско гражданство от президента Румен Радев. Това се случи в присъствието на техните семейства, на македонски българи, журналисти, както и на пребития секретар на българския културен клуб Цар Борис III в Охрид, Християн Пендиков, който получи своето българско гражданство преди няколко дни. Президента Румен Радев заяви, че за него е привилегия да удостои с български документи за самоличност Любчо Георгиевски и Благой Шаторов. Двама наши сънародници, чиято родолюбива дейност и смелост напомниха на цяла България, че железният светилник на българското родолюбие никога не е угасвал в съседна република Северна Македония, че хилядолетната българска култура и историческото ни наследство в Македония са незаличими и ще продължават да будят умовете и сърцата на българите. Радев напомни на двамата, че стават граждани не само на България, но и на Европейския съюз и че се надява да продължат да отстояват каузата за защита на човешките права и принципите на демокрацията в Северна Македония. Не само Република България. Целият ни регион ще спечели, ако процесите на демократизация в нашата съседка станат необратими. И ако никой не преследва, малтретира, съди и стреля по някого, само защото е българин.
Радев заяви, че вписването на българите в Конституцията на Република Северна Македония, наравно с другите народи и практическото гарантиране на тяхното равноправие е неотменимо изискване на Европейския съюз и задължително условие за началото на преговорите за членство. Българската държава стои зад своите граждани и ще защитава техния живот, достоинство и права с всички свои институции. Това е дълг на всяка цивилизована държава, дълг и на самата Република Северна Македония, която твърди, че членството в Европейския съюз е реална цел. Любчо Георгиевски благодари на Радев и посочи, че с Благой Шаторов ще бъдат достойни граждани на Република България, каквито са и на Република Северна Македония. Благодарим на президентската институция, която първа ги чу нашите търсения за помощ и се озва. И благодарим ви, че пред европейските страни го приказахте нашия проблем и това вече стана европейска политика. Срещу Любчо Георгиевски се водят няколко дела в съда в Битоля за насаждане на омраза, етническа нетърпимост и расизъм заради името на клуба Иван Михайлов. Клуба заедно с клуб Цар Борис III в Охрид бяха закрити заради имената си със специално прието законодателство. Близо 46 000 зрелостници се явиха днес на първата задължителна матура по български език и литература. За съчинението се падна тема по стихотворението на Петя Добарова «Посвещение», а за есето темата «Живот в мрежата». За втора поредна година учениците се явяват на матура по новите учебни програми. В големите ни университети с оценката от тази матура може да се кандидатства за над 20 специалности. Какво казаха 12-класниците, доволни ли са от изпита или той ги затрудни? Сега ще научим от Еляна Димитрова. Според зрелостниците, днешната матура е била лесна. Повечето от тези, които попитахме, казаха, че очакват петици. Установихме също така, че повечето от 12-класниците са писали есе, защото, както те казаха, е по-лесно и защото животът в мрежата им е познат. Но как беше генерирана и как премина днес първата задължителна матура, вижте в репортажа. Рано тази сутрин в Просветното министерство беше генериран теста за матурата сред близо 6 милиона вероятности. Прави се, за да не изтича информация. За 41-ви въпрос се падна тема номер 1. По-късно се оказа, че зад нея се крие съчинение на тема «Пътят на посвещаването в любовта» по стихотворението «Посвещение на Петя Добарова» и есе «Живот в мрежата». На генерирането дойде и министър Пенов. Той пожела разум и спокойствие на зрелостниците. Убеден съм в техните умения. Убеден съм, че те ще се представят добре, защото дългия период на усвояване на знания ще даде своите резултати. На добър час на всичките. Самите зрелостници тази сутрин имаха много предположения за авторите и темата. Виктор Пасков, Ботев, Вазов, само една 12-класничка почти позна. Силно се надявам да е любовта. Любовта в кое творчество? Аз искам да пиша есе, така че... Есе за любовта? Да. Матурата започна в 8.30 и продължи 4 часа. На излизане повечето зрелостници бяха доволни и се оцениха за петица. А може би защото темата за живота в мрежата е по-близка до тях, голяма част бяха избрали да пишат есе. Мина супер, не беше толкова трудно и като цяло съм доволен. Според мен мина доста добре. А какво писа? Съчинение или есе? Есе писах. Може би защото... изкарваме творческото си съзнание в есето повече, отколкото в интерпретативното съчинение. А живеете ли в мрежата? Всеки ден, да. Мисля, че е доста по-лесно. Какъв е живота в мрежата? Перфектен. В интерпретативното съчинение ти нямаш философско разсъждение. Ти работиш по един определен метод, нещо, което е по-сигурно и реших да сложа на сигурното този път. Да. Според експертите, за съчинението трябва да се формулира ясна теза и тя да се аргументира. При есето ограничения при интерпретацията няма. За тройка са необходими 30 точки. Днес за реда следяха над 9000 квестори, има 9 анулирани работи, а резултатите ще станат ясни до 9 юни. И отново пожар във влак. Този път обаче се запали вагон по време на композирането на влака. Това се случи на обяд на гарата във Варна, малко преди да потегли влакът за София при изкачването на локомотива. Няма пострадали хора, а още за инцидента разказва репортерът ни Петко Петков и операторът Борис Даракчиев. При композирането на влака работещи на ЖП гарата забелязали, че от последния вагон излиза дим.
Вънка бяхме. Тук е пошега имаме, то не се вижда нищо. Очевидци разказаха, че огънът бързо е обхванал целия вагон. Той е разкачен от композицията, която е издърпана напред. Извикали са пожарни, няма застрашени хора от цялата ситуация. Преди да се дърпнат вагоните, нашите служители са минали, нямало е хора, т.е. дали имало един или двама евентуално, достатъчно рано се случва преди заминаването на влака. На сигнала за пожар са се отзовали три екипа на пожарната. Евакуирани са хората от гарата. Към момента пожара е погасен. Има екипите са все още на происшествието. Има разчистване, разкъртване, до изгасяване, ако има нещо. Причините за пожара се изясняват. Заради инцидента за кратко беше изключена контактната електрическа мрежа на ЖП гарата. Влакът за София замина с 28 минути закъснение. Всички композиции от и за Варна вече се движат по график. По-строги наказания за нарушителите на пътя приеха депутатите днес на първо четене. Те идват като реакция след тежката катастрофа на столичния булевард Сливница, когато млад шофьор уби двама души. Сред по-тежките предложения за наказания са от 15 до 20 години затвор за пияни с над 2 промила алкохол в кръвта или другирани шофьори, които убият човек. Освен това се предвижда и конфискация на моторното превозно средство. Същото наказание е предвидено за шофьорите, които убият човек при шофиране с повече от 50 км в час над ограничението. Предстои всички предложения да бъдат събрани в един общ проект, който да бъде обсъден и на второ четене. Хиляди пациенти с диабет ще бъдат принудени да променят лечението си. Доставка на един от най-често предписваните медикаменти у нас ще бъде забавена с 3 месеца. Причините са производствени и засягат цяла Европа. А от Агенцията по лекарствата предупредиха, че наличните към момента количества няма да покрият нуждите на пациентите. От месеци пациенти с диабет трудно се снабдяват с един от най-често предписваните медикаменти. Периодично и в различни градове не достига Оземпик. Пациентите, които са в малките градове и в селата, които имат по една аптека в града, те са в най-голямо затруднение. Производителят е уведомил институциите у нас, че доставката планирана за този месец ще се забави до август, а след преговори с здравните власти обещал, че ще внесе медикамента около средата на юли. Но и този период не е удовлетворяващ, така че усилията трябва да продължат. Наличните към момента в страната количества няма да бъдат достатъчни да покрият нуждите за този период. Инжекцията за регулиране на кръвната захар се прилага веднъж седмично и няма заместител, но има други лекарства с подобен състав. Нашите пациенти, които знаят, че лекарствата за тях са важни, се страхуват, че един вид ще се лишат от нещо, което ще застраши много сериозно техното здраве. Не, обърнете се на време към своя лекуващ ендокринолог и ще се потърси и намери друго решение. Освен консултация с ендокринолог, промяната на терапията налага посещение в офис на здравната каса и аптека. Поне 2 седмици ще съм без терапия. Това означава риск за влошаване на гликирания хемоглобин, за влошаване на стойностите на захарта. И по принцип това е стрес, а самия стрес пък влошава контрола на диабета. Проблемът с лекарството за диабет засяга целия Европейски съюз. И е продиктуван от производствени причини. Не са регулаторни причините за недостиг. Към момента заради недостиг у нас е забранен износът на около 50 медикамента. Повечето от тях са за лечение на диабет и сърдечно-съдови заболявания. Поглед сега и върху основните международни новини. Лидерите на G7 декларираха ангажимент да постигнат свят без ядрени оръжия. В Хирошима те се споразумяха и за нови санкции срещу Русия. Една от тях е ограничаването на търговията с руски диаманти. Преди първата си пленарна сесия, лидерите от G7 почетоха паметта на жертвите на атомната бомбардировка на Хирошима от 6 август 45-та, извършена от Съединените щати. Лидерите обявиха, че ще ограничат още повече достъпа на Русия до икономиките на 7-те най-богати демокрации. Ще лишим Русия от технологиите, промишленото оборудване и услугите на G7, които поддържат военната и машина, добавиха от блока, който включва Великобритания, Съединените щати, Япония, Канада, Германия, Франция, Италия и Европейския съюз. Една от стъпките е ограничаването на търговията и използването на диаманти, добити, обработени или произведени в Русия. Скъпоценните камъни носят на Москва 4-5 милиарда долара годишно. Ще ограничим търговията с руски диаманти. Руските диаманти не са вечни.
Лондон обяви забрана на вноса на руски диаманти, мед и алуминий. Надявам се и съм уверен, че нашите страни партньори ще ни последват. Това ще направи санкциите по-ефективни. Канада включи в санкционния си списък над 70 руски физически лица и компании. В черния списък на Вашингтон влизат 22 физически лица и 104 компании в над 20 държави. В списъка с забранени стоки за Русия влизат дори контактни лещи и слънчеви очила, коментира американски представител. Срещата в Хирошима е съпътствана от протести. Сред демонстрантите има студенти и близки на жертви от атомната бомбардировка на града. Те издигнаха лозунги като «Не на империалистическата среща», «Закрийте американските бази в Япония», «Не на японско-американските разговори». 24 000 полицаи бдят за реда по време на форума. Огромни горски пожари обхванаха части от Западна Испания. Огънят е пламнал късно с нощи и все още не е овладян. Над 550 души са евакуирани в област Естремадура, тъй като пламъците са достигнали опасно близо до населените места. Заради силните пориви на вятъра и продължителната суша, огънят се разпространява изключително бързо, а потушаването му е трудно. Според местните власти, пожарът вероятно е в резултат на умишлен палеж. Автомобил се блъсна с нощи в една от портите на Ватикана. Шофьорът е арестуван. Няма жертви и ранения. Автомобилът е стигнал до източната порта Сантана и след това с висока скорост е преминал през двете контролни бариери на папската швейцарска гвардия и жандармерийския корпус на Ватикана. Това се казва в изявление на папския престол. Охранител стрелял по предните гуми на колата в опит да я спре, но тя продължила да се движи. След като стигнал до централния двор на Апостолическия дворец, водачът сам изляза от колата и бил арестуван. След преглед от лекар е установено, че мъжът, който е на около 40 години, е с психически проблеми. Битка за избиратели в последните часове преди вота в Гърция. За първи път гърците ще гласуват по нови правила. А от данните на социолозите става ясно, че това ще затрудни победителя да сформира самостоятелно правителство. Според анализаторите, големият въпрос е за кого ще изберат да гласуват младите, които в Гърция често наричат изгубеното поколение. С 500 000 напуснали страната в последните години от началото на гръцката финансова криза до сега. И така, гръцките парламентарни избори са в неделя. Нови 400 000 избиратели ще се добавят след въведената промяна, при която гласуват и 17 годишните в страната. До сега прагът беше при навършени 18. Не, това е причината обаче да се очаква, че ще има нови предсрочни избори това лято, коалиционен кабинет или самостоятелен, но след следващия вот. Това всъщност трябва да решат политиците на базата на резултатите в неделя. А кои всъщност са темите, които най-много вълнуват гърците по време на кампанията? Отговорите следват. Двете партии, които се ползват с най-голяма обществена подкрепа, управляващата консервативна Нова демокрация на премиера Кириакос Мицотакис и лявата Сириза на Алексис Ципрас, избраха Солония Тина, за да закрият кампаниите си. Вчерашните провали трябва да се превърнат в утрешни приоритети. Истината е, че сме направили много, но аз съм първия, който казва, че има още много да се прави. Искам да помните 4 приоритета, които не подлежат на коментар. По-добро заплащане за всички, качествено здравеопазване за всички, работеща държава и гордост за страната ни. По време на мандата на Нова демокрация бяха увеличени пенсиите. Минималната заплата стана 780 евро. Въпреки това се предрича сериозно свиване на икономическия растеж от 5,9% за миналата година на 2,3% за тази. Страната се бори с висока инфлация, за което търпи критики от опозицията. От Сириза обещават вдигане на заплати и връщане на отменени трудови права. Днес тук на Централния площад топти сърцето на справедливостта, демокрацията и промяната. И това е посланието за всички хора в Гърция, което изпращаме. В неделя Гърция отваря нова страница. В неделя слагаме край на режима на несправедливостта, неравенството и мизерията. Тежката влакова катастрофа през март, при която загинаха 57 души предимно студенти и до какви промени ще доведе разследването и беше сред темите в кампанията. Особено важен е вотът на младите и за да го спечелят партиите напестяха средства за агитация в YouTube и TikTok. По последни данни лека преднина има Нова демокрация.
Но нито една от основните формации няма да получи мнозинство, защото местата в парламента ще бъдат разпределени в съотношение, което отговаря на броя гласове, получени от всяка политическа сила. Тогава ще се стигне до още едни избори, вероятно през юли, когато ще се приложи системата на подсиленото пропорционално представителство. Според нея, първата политическа сила ще получи автоматично бонус от 20 депутатски места, ако е получила поне 25% от гласовете. Има възможност и за още до максимум 50 мандата бонус. У нас обичайно явление преди местните избори и този път, 4 месеца преди кметския вот, има бум на адресни регистрации. Това е установил Институтът за развитие на публичната среда. Последните дни на април изтече 6-месечния период за уседналост преди вота за местна власт. И ето какво показват данните. В периода януари-април миналата година смените на адресна регистрация са били над 38 000. А за същия период на тази година 69 000. Увеличението е с 78%. Ирина Цонева работи по темата. 13 са общините в страната, в които населението по настоящ адрес се увеличило близо 10 пъти в сравнение с началото на миналата година, отбелязват от института. Сред рекордьорите по брой премествания са Трекляно и Невестино в Кюстендиевска област и Ново село и Макреж в Видинска. Навестино през първите 4 месеца на тази година са се регистрирали 106 жители на фона на живеещи там 1600. Значи без мое знание, без такова, 7-8 човека регистрирани на моя адрес. Тук в Невестино? Да, е тук съм на Владимир Поптомов 50, точно до общината. Регистрирани без мое знание, без нищо. Зафиров даде пример из близкото село Кадровица, където местните жители са 16, а избирателите повече от 300. За съжаление, такова нетипично преместване на хора от общини към малки населени места може съвсем сериозно да повлияе на вота на местните хора на предстоящите избори през есента, защото има места, в които населението, новодошлите, надвишават хората, които живеят по постоянен адрес там от години. С близо 14% повече са новорегистрираните в Видинското Ново село от началото на годината. Как ги зарегистрираха, когато има избори? За да гласуват за тях. Не ги виждаме. Тия хора не ги знаеме къде са. Ние ако ги виждаме, ще се усъмниме и ще почваме да говорим. Малко са избирателите, като говорим, че те, примерно на местните избори, ще идат 60-70%. Обаче това са малко хора. И като събереш 10-15 човека да гласуват правилно, с предпочитание ставаш общински съветник. То не са мъртви души, разбираш, и хора, които са такова, но ги водят тук на адрес, на такова, и след това гласуват. Идва момента, когато де-факто те ни управляват. Нелогично, не е. Не е човешки, разбираш ли, не е. Защото идва някой да от махалата се регистрирал, от некъде се регистрирал и той ще определя живота тук. Очаквано позицията на местните кметове е съвсем различна. Това са лица, които се регистрират не заради гласуването, а защото искат да се приобщат към това, което имат в Ново село. Като причина за големия брой новодошли от местната администрация в Навестино посочиха и 100%-овото увеличение на данъците в Кюстендил. При нас данъците не са увеличавани. Другото, което е, всички тези хора, които са регистрирани, имат връзка с общината. Т.е. те са или закупили сега имоти, или имат вече такива. За да бъде новорегистрирано едно лице, трябва да бъде спазено изискването за 10 квадратни метра жилищна площ, нотариален акт и платени данъци. Авторите на проучването обаче се питат, спазва ли се всичко това и ако не, ще има ли последици. Ужасно грозно е това, което се случва. Нали, едни хора се местят като стока. И всъщност се увеличава, нали, КПД-то на хората, които ги местят. Тоест, дали това са общинските кметове, дали това са кметовете на селата. Изключително неприятен феномен. В 13-те общини с най-голям брой премествания по настоящ адрес кметовете са разпределени съответно 5 от БСП, по 2 от ГЕРБ и ДПС, 3 издигнати от инициативни комитети и 1 от ВМРО.
Оборудването в атомната електроцентрала в Белене е в добро състояние. Това установи при проверка на консервацията на площадката министърът на енергетиката Росен Христов. Той заяви, че във връзка с интереса на френска компания да изгради два блока, предстои да се извърши техническо проучване. То трябва да отговори на въпроса какво може да се построи, колко ще струва, може ли да се използва съществуващото оборудване и да се интегрира в нова система, както и какво ще участието на българската държава. Проучването ще отнеме около 10 месеца. Да може да се направи пълен анализ и дали бихме имали някаква зависимост от руските компании в бъдеще при изграждането и при експлоатацията. Като съберем тази цялата информация, ще бъдем готови да я представим на парламента за вземане на финално решение, тъй като, както виждате, оборудване за над 1 милиард стои на площадката. В складовете струва милиони на година поддръжката му в такова перфектно състояние и мисля, че е крайно време България да вземе решение за това как да продължаваме с този значителен актив, който е значителен и като вложени средства и стратегически важен за страната. А в София започна строителството на нова детска градина в района с най-голям недостиг на места – Витоша. Тя ще е в местността Карпузица, в квартал Княжево и ще е за 170 деца. Някога на това място е имало детска градина, след затварянето й обаче на същото място са построени складове. Градината ще бъде за 7 групи, тя ще е готова до една година, тогава ще завърши строителството и на новата ясла в квартал Бояна, в същия район. Една трета от недостига за детските градини в цяла София е в район Витоша. Една трета. Наистина района е изключително натоварен и очаквам през юли да започне строителството на училището с детска градина в квартал Манастирски Ливади Запад. Има избран изпълнител, проектира се в момента. Другите райони, които са с най-голямото натоварване, са Триадица, Красно село и Лозенец. Очаквам 6 завършени нови сгради на детски градини да бъдат въведени в експлоатация до лятото. Те са заложени в системата за новите места, но други 21 детски градини се строят в момента. Завършваме с любопитните кадри на деня. Те са на двете леопардчета, които се родиха във Варненския зоопарк преди месец. Днес беше техният дебют пред медиите. Те са рожби на двойка леопарди, която пристигна във Варна в края на миналата година от частен зоопарк в Словакия. И двете леопардчета са мъжки. Едното е с традиционната за този вид котки шарка, а другото е черно. Точно както изглеждат и родителите им. За бебетата се грижи майка им. Те все още са на мляко, но много скоро ще ги захранят и с месо. И тогава трябва да сме по-внимателни в зоопарка във Варна. Точно това си помислих и аз. Така се разделяме. Спокойна вечер. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.